Предаване на телевизия Евроком. Продължаваме от студиото заедно с Трифон Панчев, кмет на община Дряново. Господин Панчев, тъй като може би ни гледат много хора от нашия град, е редно да поговорим малко и за някои от проблемите, защото хубавите неща се виждат. Имаше доста така информации за нерегламентирани сметища, за кучетата, за приютите. Как стоят нещата? Решихте ли много част от тези проблеми? Много е труден проблема и с бездомните кучета, и да, с незаконните сметища, защото проблема го създаваме ние самите, като съответно не спазваме никаква дисциплина за тези проблеми. Работиме, бих казал, много по отношение на незаконните сметища и буквално на всеки 2-3 месеца разриваме, чистиме, събираме боклуци. Общината разработи една услуга, която е за предоставяне на така големи съдове контейнери за строителни отпадъци, които след това срещу определена такса ги караме на сметището в Севлиево, което до голяма степен ни помогна да намалим значително незаконните сметища, но въпреки това недобронамерени граждани винаги има. С кучетата там ситуацията е по-особена, тъй като нямаме общински приют. Работиме с така една чуждестранна фондация, която има така частен приют на територията на общината, която лови бездомни кучета и една така голяма част от тях ги дава за осиновяване в чужбина. Проблема е съответно, че те ловят така кучета, които по-лесно биха могли да си намерят приемно семейство. Абе, то при тях има и нещо друго. Ловят ги от едно място и ги пускат на друго място. Стараем се да не прилагаме този метод, но за съжаление и от съседни населени места много често и от селата хората си пускат така кучетата без да предприемат мерки за кастриране и съответно нерегламентираното така увеличаване на кучетата е проблем, който за съжаление се опитваме да решим, но го има. Добре, намираме се в разгара на летния сезон. Готови ли са туристическите обекти да посрещнат гости? Бих казал, че вече туристическия сезон започна в Дряново. Всички хотели работят, басейна отвори, който е до стадиона. И се надявам тази година да така направим сериозен ръст в нощувките, тъй като последните 2 години заради пандемията не бяха особено така добри. Да, никъде не бяха добри. Опитваме се да правим събития почти всяка седмица, които допълнително да привличат интерес. И с оглед това, че се намираме на стратегическо място, не случайно Дряново е било дълго време курортно селище, тъй като при нас е един от така, може би, най-чистите места в България, където въздухът е изключително чист и полезен за хората. И имаме много слънчеви дни. Времето при нас е прекрасно, дори и лятото, когато на другите места е... Значи е подходящо за изграждане на фотосоларни... Да, доста фирми са се насочили към такъв тип проекти в момента. Интересуват се и от общински имоти, така за немарени, необработваеми земи, места, които в момента се почистват и предполагам, че в бъдещ период ще има доста така изградени централи на територията на общината. Дано това да подпомогне хората в така по-затруднено положение, но тъй като заговорихме за тези фотосолари, как стои въпрос с доставянето на дърва? Тъй като това е сериозен проблем. Не само, извинявайте, обадиха ни се много зрители, аз се очудих, че на някои места цената на кубик дърва достига 300 лева. Даже 350. За съжаление, проблема е голям. При нас, може би, около 150 лева струва един кубик дърва на територията на общината, което е изключително много, защото преди, може би, една година беше наполовина. Да. Съответно, доходите на хората не са се увеличили и това е огромен проблем. Търсиме така, комуникираме и с Министерство на земеделието, които имаха така един амбициозен план за доставка на така дървесина в малки населени места, където се използват приоритетно. Но чисто законово към момента има някои спънки. Не знам какво ще случи с централната власт. В общината нямаме общинско предприятие по дърводобив, т.е. при нас фирмите, които се занимават с такъв тип бизнес, частни компании, те сами определят цените си.
но вероятно ще помислиме в тази посока, евентуално при предоставяне за в бъдещ период за подобен тип имоти, да гарантираме някакви количества, които да, така, да помогнем на, на най-уязвимите на територията на общината. Това е хубава идея, дано да я реализирате. Аз искам да поговорим малко и за нещо друго. Често минаваме покрай една църква в село Скалско, ремонтирана, много прекрасна. Мои колеги и приятели са ми казвали, че тя е невероятна църква. Сега разбирам, че започвате реконструкция и модернизация на читалището или културния дом в града. Предполагам, че в рамките на, може би, 2 седмици ще започне ремонта, който е изключително голям, сложен, тежък. Това е, може би, така една от най-важните сгради на територията на общината. Много е голяма, но е в изключително лошо състояние. И като лице на града, ние сме длъжни да, да направим така, че първо да е лицеприятно за, и за гостите, и за гражданите на общината, да бъде функционална, тъй като в момента тя се ползва основно през летните месеци, тъй като зимата е изключително студено вътре и реално погледнато представления и никакви така мероприятия не се извършват. След като извършиме ремонтите за така подобряване на енергийната ефективност, смятам, че ще направим така, че да можем да я ползваме за по-дълъг период от време през годината. Да се надяваме, че това ще стане, но има и някои други проблеми, които трябва да се мисли за тях от сега. Обезпечаването на възрастните хора, онези, които нямат възможност с храна, медикаменти през зимния сезон. Хубавото е, че в момента по европейски програми, които и към момента са действащи, на територията на общината има може би 30, може би около 30 човека, които се занимават точно с това. Всеки един от тях има определен брой потребители, които се водят към него. И този човек е длъжен да ходи, да пазарува, да купува лекарства, да помага за сметките, да помага за домакинствата. Съответно, по малките населени места тази работа вършат и кметските наместници, които така абсолютно задължително е за тях да, да помагат на възрастните хора. Добре, заредени са магазините, но имаше нещо, което ние говорихме с вас много отдавна. Мисля, че преди около 2 години тук, в това студио, за един колеж фантом. Какво стана с него в Дряново? Ами така, на популярен език ще кажа, обраха си крушите и ни оставиха една развалина. Да. Бяха нарязани радиатори, машини, много, много така инвентар беше изнесен. Няма да така квалифицирам какъв тип деяние е това по наказателния кодекс. Доколкото знам, има повдигнати обвинения във връзка с тази безстопанственост. Да. Но за съжаление това няма да върне, няма да върне нито сградата във вида, в който е била, нито, нито ще реши проблема. Работиме заедно с Сдружението на общините по една програма, където в момента студенти от Архитектурния университет в София правят проект, с който евентуално някога би могло да се направи спортно-възстановителен център на мястото на въпросното училище, което, разбира се, ще струва немалко пари. Единствено държавата би могла да го направи. Вие изграждате модерен тенис, два модерни тенис корта. Имате още два. Имаме много добра спортна база. Точно в тази няколко връзка решихме, стадиона. Решихме, че ако държавата реши да направи спортно-възстановителен център за всякакъв вид спортисти, Дряново е едно подходящо място, защото е в центъра на България. Базата, която имаме, е много добра и съответно това училище, което е с така доста земя. Но е интересно, че в тези трудни времена вие изграждате с помощта на бизнеса, разбира се. Хубаво е, че те ви помагат. Аз съм изключително благодарен, че така предприятията и предприемачите в Дряново са активни и помагат не само за спорта и за културни мероприятия, и се надявам, че това нещо ще продължите, като общината сама по себе си, без помощта на гражданите и на бизнеса, трудно би могла да се справя. Имате много гости. Има ли безжичен интернет в града? Той беше изграден, въпросния безплатен безжичен интернет, по една програма още преди 2 години. Продължава ли да работи? Работи, да. Работи, плащаме месечни такси. Колко е функционален,
не бих могъл да кажа. Тоест, ако трябва да проверя нещо през него, през телефона, трудно, ще ми свърши работа. Да. Но ако трябва да работя и да се вържа към този интернет, който е на площада, не бих... Миналото на Дряново живее в една къща без пирони. Какво стана? Разбрах, че някакъв ремонт. Имаме одобрен проект за възстановяване и ремонт на въпросната сграда в Чиевата къща. И преди няколко седмици, 10 на дена може би, получихме финансиране от Министерство на културата за ремонт на въпросната сграда, който се надявам до края на годината да осъществим, тъй като това е сграда на повече от 200 години, която, за съжаление, има така части конструктивни, които в момента не са в добро състояние, тъй като тя е направена основно от дърво. Да. Може да си пирони, представите, да. Може да си представите покрива, който е с градина по 200 години. Има такива, които трябва да бъдат подменени, защото е предпоставка за инциденти. Това е доста интересно и е хубаво хората, когато ходят там да видят тази къща, музея на Колефичето и много други неща. Няма да се спираме на тях, но есента е празника на Дряново. Къде ще го правите? Защото сега мястото, на което той се правеше, се заема от спортни площадки. Разработваме няколко така варианта да разположим различен тип зони и съоръжения на централни места в града. Ясно е, че няма как всичко да е на едно място. Имаме така определена концепция, която вярвам, че хората ще я възприемат. Разбира се, всяка промяна, преди да се случи, е така, гледаме с недоверие на нея, но вярвам, че ще намерим решение, което в крайна сметка ще удовлетвори. Това е въпрос, който вълнува хората. И още един въпрос, свързан с образованието. Как се развиват училищата, техникумите? Приемите, които правиме в Дряново... Чак, то остана един техникум, да. Последните няколко години и в двете училища, които функционират на територията на общината, успяват да запазят броя ученици и паралелки, които имат, което е, така бих казал, добре. За съжаление, славата, която някога са имали училищата в Дряново, е далеч. Знаете, икономическия техникум е било едно от така предпочитаните училища в цялата област. Престижни беше, да. За съжаление, в момента децата предпочитат да ходят в областните градове, в Габрово, в Търново. Техникум, икономически и така не всякакъв, да. Поради което ние се опитваме общината да партнира, даваме стипендии, опитваме се да включваме учениците в различни мероприятия и да правиме така, че да е атрактивно все пак нашите деца да си останат в Дряново, а не да ходят на други места. Как работите с Общинския съвет? Общинския съвет е, как да кажа, при нас е доста разнороден, поради което сесия с сесия няма нищо общо. Понякога минава много нормално и спокойно, конструктивно. Понякога се намират теми, по които просто няма как да намериме консенсус. В началото на мандата започнахме с така много големи противопоставяния, тъй като аз като кмет на община Дряново не разполагам с мнозинство общински съветници, които да ме подкрепят. Всяко едно предложение и идея, която аз давам и внасям в общински съвет, трябва да бъде много добре обосновано. Трудно ми е, но мисля, че с времето нещата се подредиха и вече работиме значително по-добре. Наскоро посрещнахте и ваши колеги от Твърдица и Котел. Точно така, общинските съвети на двете общини ни гостуваха и беше много интересно, защото оказа се, че проблемите, които те имат, са същите като нашите и съответно имахме много така теми за разговор. Беше интересно, защото то се проведе като среща, в която имаше въпроси и отговори. В нея участваше и кмета на община Балчик, което пък беше допълнително така интересно да видим как се справя една богата морска община с проблемите, които има при тях. И вярвам, че всички така извадихме доста позитиви от тази среща. Искам да ви пожелая по-вече такива срещи, да разказвате хубави неща за този край. Благодаря ви за днешното гостуване.
Сега ще излъчим един репортаж от един брифинг, на който Кирил Петков и министърът на вътрешните работи в оставка Бойко Рашков начертават мерки за борба с агресията по пътищата. Днес решихме да обявим война на всички рецидивисти зад вулана, особено тези, които шофират под въздействието на наркотични вещества. Война на всички, които имат агресивно поведение по пътя. От тази вечер започва мащабна национална акция срещу шофиране под въздействието на наркотични вещества. Трагедията от вчера, подобно на трагедията с Милен Цветков, се дължи на употребата на наркотици и шофиране в нетрезво състояние. Много от тези рецидивисти, които нарочно не спазват правилата, са част от тъмната страна на нашето общество и имат чувството за безнаказаност. Никой не трябва да е над закона в България. Ще се постараем да изясним в детайли случая, свързан с Семерджиев, включително ако има достатъчно данни и за съпричастна в определена степен дейност на служители на МВР, включително всички случаи, за които имаме вече съмнение, че са били неглижирани в една или друга степен и дали в резултат, ако така се установи, някой не е съпричинил косвено този трагичен резултат. Имам предвид някои факти, които безспорно ще бъдат предмет на доказване в следствието в Националната следствена служба, на които са известни вече на нас в Министерство на вътрешните работи. Факти, свързани с в кавички шофьорското минало на този човек, агресивното поведение на който доведе до смъртта на две невинни млади момичета. Оказва се, че този човек е без свидетелство за първо управление от 2005 година. До ден днешен той е управлявал различни моторни превозни средства, без да бъде водач по силата на закона. По отношение на него са предприемани десетки действия на органите на МВР, включително са изпращани материали в прокуратурата с мнение за образуване на досъдебни производства, именно по повод това, че той управлява моторни превозни средства без да има свидетелство за правоуправление. Искам да ви кажа, че през изтеклите 16 години той е имал чудесна възможност, след като му е отнето свидетелството за правоуправление, да се яви на изпит и евентуално да получи друго такова. Не го е направил. Имаме безспорни данни, че вместо да направи това, той се е постарал да получи шофьорска книжка от Швейцария, за която ние пък след проверка получихме данни, че Швейцарската конфедерация не е издавала на този български гражданин подобен документ. С този документ той се е представил при няколко проверки, при една от която е избягал. И този документ, макар и фалшив, е останал в ръцете на полицейските служители. Така че на път сме да изследваме в детайли, повтарям, шофьорската биография на този човек. По такъв начин ще подпомогнем и разследването, разбира се, от една страна. От друга страна събираме доказателствени материали за друго производство, което, ако наблюдаващият прокурор прецени, може да остане да се разследва в полицейската служба. И още нещо. Подсказах в началото, че
имаме съмнение дали някои от полицейските служители са изпълнявали своите задължения по закон и не са се влияли от нещо друго, което да ги е мотивирало да не вземат мерките, които законът предвижда по отношение на подобни водачи. И затова днес с моя заповед съм разпоредил на инспектората състав от разнородна група служители от различни служби в Министерството да предприемат незабавни мерки по отношение на абсолютно всички случаи, които са няколко десетки за тези 16 години, в които Семерджиев е бил спиран за проверка като водач на моторно превозно средство, и да установим какво отношение е взето по отношение на него. Има ли някакъв резултат от действията на органите на МВР или няма?